виждате, цъкам както си му е реда. Утре в предаването на G-Play от 7 часа, обаче ще цъкаме както си му е реда, но в студио и на много готина обстановка, аз и No Thanks, ще ви раздаваме падове на Cooler Master, както направиха в миналото предаване Zinc и Дон Брутар. Така че ще играем Fortnite, ще играем Paladins, ще играем и други игри, може и други хора да се включат да играят. Като цяло ще играем цялото предаване. Но преди това ще ви покажем как с Zinc сглобихме компютър, даже два компютъра, как и къде ще разберете утре от 7. А, и ако се интересувате от хардуер като цяло, ще говорим за едни много яки нови неща, които излизат, по-скоро вече излезнаха и вие искате да си ги купите, времето да се приедете компютъра дойде. Очакваме ви утре от 7, GPlay TV 1 в Twitch.